Шалом! Добре дошли в Вия Авта Израел. Еврейски израз, който означава ти трябва да обичаш Израел. Надяваме се да останете с нас следващите 30 минути, докато нашият учител доктор Барух Корман споделя неговото разяснително поучение. Доктор Барух е главен преподавател в Института Зера Абрахам, който се намира в Израел. Въпреки че всички лекции са получавани на еврейски в Института, доктор Барух с удоволствие споделя седмичното поучение на английски. За да намерите повече информация за нашата работа в Израел, моля да посетите сайта loveisrael.org. Сега ето доктор Барух с неговото поучение. Покорни ли сте на Бога? Много пъти е лесно да бъдете покорни, не ви струва абсолютно нищо. Но какво се случва, когато покорството ви към Бог, това да бъдете верни на Неговото Слово, какво се случва, ако струва живота ви? И между другото има невероятно много страни в света днес, в света, в който ние живеем, в който, ако сте верни на Бога на тази книга, ако сте верни на откровението на тази книга, на нейните думи, тогава вие може да бъдете умъртвени, да бъдете вкарани в затвора, да пострадате много, цялото ви имущество да бъде отнето или да бъдете аутсайдери. На много места в света верността към Бог, Бога на Израел, верността към Месията, Синът на Бога Исус, заради тези неща можете да бъдете умъртвени. Може би на някои от вас, които гледат, това да им се струва толкова далечно и непознато, но знаете ли какво? Всичко това ще започне да става реалност по всички места в целия свят. Кога? В последните дни. Затова ние трябва да вземем решение днес. Спомнете си как започнахме нашето изучаване на книгата Данаил преди 5 седмици. Ние говорихме за това, как това име Данаил означава Бог е мой съдия. Това вярно ли е за вас? Наистина ли Бог е вашият съдия? Това означава, че вие живеете в непрестанно осъзнаване, че всичко, което кажете, всичко, което мислите, всяко ваше действие, всичко ще бъде съдено от Бог. И аз не говоря за осъждението или решението къде ще прекарате вечността, но говоря за това дали ще бъдете наградени или ще претърпите загуба. Осъзнайте, направете го фундаментален принцип в живота си, че Бог е моят съдия. Той е този, на когото трябва да угодя. И няма значение какви са обстоятелствата, които се намирате, бъдете готови да му се покорите, защото нашият живот е просто лъх. Сега вземете Библиите си и погледнете с мен в книгата Данаил, 3 глава. Книгата Данаил, 3 глава. Сега ще отговорим на този въпрос, който зададох миналата седмица. Ние видяхме в 1 глава, че Данаил и 3 му приятели помолиха началника. Ние не искаме да оскверним себе си, затова не искаме да ядем от изрядните храни на царя, не искаме да пием от неговото езическо вино. Ние просто предпочитаме да ядем зеленчуци и плодове и да пием вода. Може ли така да бъде? Спомнете си, че те придобиха благоволение, Бог се задвижи с благодат, Бог беше милостив и лидерите се съгласиха и им позволиха да направят така. Но сега въпросът е, какво щеше да стане, ако лидерът беше казал не? Какво щеше да стане, ако началника на евнусите беше казал, вие трябва да ядете това, което ви донесем? Не може да ядете само зеленчуци, не може да пиете само вода. Вие трябва да ядете точно това, което царят е заповядал. Как щяха те да отговорят? Вижте, много хора ще кажат, ние се опитахме, но не трябва да си съсипваме живота заради една храна, затова ние ще ядем това, което царят иска да ядем. Но те нямаше да направят така. Те щяха да откажат да ядат тази храна, независимо от последствията. Откъде знам това ли? Както казах, погледнете с мен в книгата Данаил, 3 глава, 1 стих. Ние четем в 1 стих. Цар Навуходоносор направи златен образ, чиято височина беше 60 лакти, а ширината 6 лакти. Миналата седмица ние научихме в края на 2 глава, че Навуходоносор е дошъл до заключението, че Богът на Израел
е единственият истински Бог, че Той е този, който може да даде тези скрити неща, да ги разкрие и да ги тълкува. Единствено Бог може, но скоро след като Той е дошъл до разбирането за този Бог, до разбирането на това нещо, какво е направил? Той е започнал да нарушава закона на Бога. Ние сме свикнали да казваме, Той не е юдейн, но това няма значение. Това, което тази книга прави, и няма съмнение за това, това, което тази книга ни учи, е, че Божието Слово, Неговите заповеди са за всички хора. Ние спасени ли сме чрез тези закони? Не, не сме. Ние под закона ли сме? Не, не сме. Можем ли да използваме заповедите днес, да ги прилагаме под водителството на Святия Дух, за да можем да живеем по начин, по който да изпълним праведността на закона? Да, ние можем да изпълним праведността на закона и да ходим в духа на закона, а не задължително в буквата на закона. Някой път прочетете Римляни 7 глава и по-специално стих 6. Това, което Писанието споделя с нас, е колко е важно покорството, дори това да означава загуба на живота ви. Навуходоносор е започнал веднага да действа по погрешен начин. Какво е направил той? Отново стих 1. Цар Навуходоносор направи златен образ, чиято височина беше 60 лакти, а широчината му беше 6 лакти. Знаете ли какво виждам тук? Виждам 66. Какво ни напомня това? Че цифрата 6 е благодат, т.е. той изпитва благодатта. Точно това е, което трябва да виждаме тук. И го постави в долината или в полето Дура, в Вавилонската област. Той постави тази огромна статуя на това място. Стих 2. Тогава цар Навуходоносор прати да съберат сатрапите или главните управници, наместниците, областните управители, съдиите, ковчежниците или тези, които отговарят за богатството, съветниците, законовеците и други видове съдии и цялата администрация на областите, за да дойдат на посвещението на образа, който цар Навуходоносор беше поставил. И така всички тези лидери, това е което се казва с много ясни термини, всички тези лидери в правителството е трябвало да дойдат на посвещението на този образ, който цар Навуходоносор не е трябвало да го прави. Но сега той го поставя на видно място в неговото царство. Те е трябвало да дойдат и с каква цел? Заради посвещението. Но защо е трябвало образа да се посвети? Каква е била целта на този образ? Погледнете стих 3. Тогава, тук ние четем, че сатрапите, наместниците, областните управители, съдиите, ковчезниците, съветниците, законовеците и всички началници на областите на тази империя се събраха за посвещението на образа, който цар Навуходоносор беше поставил и застанаха пред образа. Той издаде заповед, че всички трябва да дойдат и ние откриваме, че всички дойдоха на това посвещение. 4. В стих 4 виждаме, че целта е започнала да се разкрива. Тогава каруз, думата лакриис означава да прокламирам или да проглася. И човекът, който прави това, е наречен глашатай или каруз на еврейски. Това е на арамейски, но това е същата обща дума на арамейски, само че в различна форма. И така ние казваме, че глашатай викаше със силен глас: на вас се заповядва това. Този образ идва също с заповед. И какво ни казва това? Вие ще имате заповеди. На вас ще ви се дават заповеди от времето на раждането ви до времето на смъртта ви. Някои от тези заповеди са добри, а други са небогоугодни заповеди. Ти, кои от тях възнамеряваш да следваш? Осъзнайте това. Ще ви се налага да се покорявате на заповеди. Те или са от Бога, или са против Бога. Вие трябва да ги разграничавате. А това е заповед, която е против Божия закон. Защо? Погледнете отново стих 4. Глашатаят викаше със силен глас или с издигнат глас и буквално се казва:
Това е заповедта, която се заповядва на всички вас, на всички племена, народи и езици. И тук се казва, когато чуете звука на тръбата, на свирката, на лирата, на китарата, на пияното и на тази специална арфа, може би на гайдата и на всякакъв вид инструменти. Тук изброени много инструменти. Ние бихме могли да обсъдим какви инструменти са били, какви видове инструменти са били, но виждаме, че е имало огромно количество от тях и учените дебатират върху това, какво е буквалното значение на всички тези думи, свързани с инструментите. Но каква е целта на тези инструменти? Тя е да правят музика. И ние ще видим, че музиката има много важно място и забележете какво се казва тук. Казва ни се, че когато чуем всички тези инструменти, средата на 5 стих, вие трябва да паднете на земята и да се поклоните на златния образ, който цар Навуходоносор е поставил. Ето го принципа. Имаме този образ. А какво научихме от тази дума Сейлам миналата седмица? Думата Сейлам е дума за образ, а миналата седмица научихме, че е царство. Спомняте ли си, че този образ, който е бил изправен и главата му е била златна, гърдите и мишците му са били от сребро, коремът и бедрата му от мед, долната част на краката е била от желязо, а ходилата му са били смесица от желязо и глина. Този образ е представлявал различни империи, които са управлявали света. А образът е събирателен образ на всички тези империи. Всички те имат нещо общо. И какво е то? По природа те са сатанински. И така, това, което научаваме тук, напредвайки в книгата Данаил, е това, че този образ, тази империя ще се издигне, която в основата си е сатанинска. И това не е нещо ново, че в последните дни ще се издигне царство, което в основата си ще е свързано с поклонението. Това е истинската битка и ние говорихме за това миналата седмица, че реалната битка ще бъде за това, на кого ти ще избереш да се поклониш. И не се съмнявайте относно това. Вие ще трябва да се поклоните на един, или ще се поклоните на лъжеца, който е баща на всички лъжци, който е автор на измамата, този, който ще бъде завинаги осъден, или вие ще се поклоните на Месията Исус, живият Бог. Няма друга алтернатива. Или Бог, или Сатана. Поклонението ще бъде нещо, което характеризира този образ, тази империя, за която ще научим повече по-нататък. Аз казвам империя, царство, което ще изяви себе си в различен период. Спомнете си за златото, среброто, мета, всички те са нови различни проявления на това царство, което продължава да изявява себе си. Ние ще видим това много ясно в следващите седмици. Погледнете в стих 6. Казва се, че ако чуете тази музика, вие трябва да паднете и трябва да се поклоните на този златен образ, който цар Навуходоносор е поставил. Вижте, ако вие можете да контролирате поклонението на някой, вие можете да контролирате тях. Това е смисълът, който ни се казва тук, стих 6. А който не падне на земята, за да се поклони, какво ще му се случи? Той в същия час ще бъде хвърлен. Забележете факта, веднага. Забележете тази дума. Той ще бъде хвърлен веднага сред пламтящата огнена пещ. Стих 7. Затова, когато всички племена чуха звука на тръбата, на свирката, на лирата, на арфата, на псалтира и на останалите инструменти, те паднаха, всички племена, народи и езици паднаха по лице и се покланяха на златния образ, който цар Навуходоносор беше поставил. И така, какво прави светът? Той просто си ходи с програмата, системата. Не си казва какъв е този образ, каква е неговата природа. Не. Те са просто какво?
Те са глината, за която говорихме миналата седмица. Те са възприемчиви. Тоест, вие можете да ги оформите по начина, по който искате. И те правят това. Защо? Заради алтернативата. Защото ако не направите това, какво следва да се случи? Вие ще бъдете хвърлени в тази пламтяща пещ, в която гори огън. Това означава, че вие ще бъдете осъдени от Навуходоносор. Точно за това всички хора, всички нации, всички различни езици, които хората говорят, всички, от всички култури, ще отидат да се поклонят на него. Погледнете сега стих 8. Тогава, или в това време, това е много важно, защото ни се представя промяна. До този момент планът на Навуходоносор върви много добре. Всеки се покорява. Но какво се случва? Но тогава някои от халдейците се приближиха с цел да наклеветят кого? Юдеите. Това е интересно. Те не дойдоха само да обвинят Данаил и неговите трима приятели. Тези личности, Анания, Мисаил и Азария. Тук има промяна. До сега не говорихме за юдеите, но говорихме за 4 юдейски мъже, тези 4, които споменах. Но сега те дойдоха, за да обвинят юдейския народ. Нека ви кажа, ако ти си юдеин, няма значение какво правиш. Това, което Сатана иска да направи, е да унищожи еврейската раса. Трябва ли да страдаме от толкова много програми през цялата история, без да осъзнаем, че няма значение какво правиш, само ако си евреин, тогава светът е против теб. Това започваме да го виждаме все повече. Вече сме го виждали това преди 80 години по време на Холокоста и ще го видим по неопровержим начин преди да свърши тази книга на Данаил. Това ще се повтори и в последните дни. И така те дойдоха, за да наклеветят юдеите. Погледнете сега стих 9. Те казаха на цар Навуходоносор: О, царю, да си жив до века. Стих 10 идват по един ласкателен начин. Ти, царю, си издал указ, че всеки човек, който чуе звука на тръмбата, на свирката, на лирата, на пияното, на псалтира и на другите видове инструменти, той трябва да падне по лице на земята и да се поклони на златният образ. О, да, това е истина. Наистина това беше казано. А който, стих 11, не падне по лице и не се поклони, да бъде хвърлен посред пламтящата огнена пещ. Не е ли това, което ти каза? А Навуходоносор знаеше, че точно това е случаят. Стих 12. Има някои юдеи, които ти си поставил над работите на Вавилонската област, и това са Седрах, Мисах и Авденаго, които хора, царю, не те зачетоха, нито на боговете ти служат, и на златния образ, който си поставил, те не се кланят. Сега тук говорим за тези три личности. Възможно е те да са си мислили, че Данаил е твърде велик по това време, а може би Данаил да е бил по това време в двореца и те да са забравили да говорят за него, но те се фокусираха върху тези личности, които управляваха тях в провинцията на Вавилон и те дойдоха да ги обвиняват. Стих 13. Тогава Навуходоносор заповяда с гняв и ярост да докарат Седрах, Мисах и Авденаго и докараха тези хора пред царя. Стих 14. Забележете как царят говори малко по-различно. Стих 14. Навуходоносор отговори и им каза. Тук имаме смяна на езика. Обикновено Навуходоносор е наречен Хамелах, т.е. царят или цар Навуходоносор.
Не е било нормално за него да бъде наречен само Навуходоносор. И причината за това е да ни покаже, че той всъщност не е царят, защото има действителен цар на царете и Господ на господарите. Навуходоносор просто е временно позициониран в тази власт. Той не е царят, с други думи, той не е нашият краен съдия. А кой е? Какво означаваше това име Данаил? Данаил отсъства в този момент. Той отсъства и това ни е наблегнато тук. Неговото име означава Бог е мой съдия. Точно това е въпросът. Той не е споменат тук, защото въпросът е следният. Къде е Данаил? Което означава къде си ти? Ти признаваш ли Бог като твой съдия или не? Погледнете сега стих 14. Навуходоносор отговори и им каза: вярно ли е това, което означава това, което беше казано за поставянето на този образ, че когато музиката засвири, че от хората се очаква да се покланят с лицето си до земята и да се покланят на златния образ, който съм поставил? Вярно ли е това, че Седрах, Мисаил и Авденаго и това, което се казва, е вярно ли е това, като говори за тези мъже, и той казва в стих 14, и сега ще го прочета правилно. Навуходоносор каза на тези трима мъже: вярно ли е това, Седрах, Мисах и Авденаго, нарочно ли не служите на моя Бог и не се кланяте на златния образ, който поставих? Стих 15. Това е истина, но забележете, че Навуходоносор не искаше да насилва нещата. Той е готов да им прости, той е готов да действа така, все едно не се е засегнал. Защото той казва: но сега, което означава каквото било, но сега, ако вие сте готови, може би по-рано не сте били готови да направите това, но сега, ако сте готови да паднете по лице на земята и се поклоните на образа, който аз, набляга се на аз съм поставил, точно когато чуете звука на тръбата, на свирката на арфата, на пияното, на псилтира, който е като свирка или гайда, и на другите инструменти, тогава добре. Той казва това и колко добре звучи буквално на библейски език. Това ще бъде страхотно, невероятно, ако го направите точно сега. Но ако не се поклоните, той казва, същият част ще бъде хвърлени сред пламтящата огнена пещ. И забележете какво казва той. Той е забравил нещо. Виждаме в предишната глава в самия край, че Навуходоносор е разбрал, че има истински Бог. Богът, който знае всичко, Богът, който е способен да направи всичко, на Него е добре да се покланяме. Той е забравил всичко това и тук се казва, вижте въпроса в стих 15, той казва: и кой е онзи Бог, който ще ви отърве? От кого? От моите ръце. Действителната битка е тази. Кой наистина ще бъде царят? Дали ще е Навуходоносор или ще е Бог? И така той казва: и кой е онзи Бог, който ще ви отърве от ръцете ми? А Седрах, Мисах и Авденаго отговориха на царя и казаха на цар Навуходоносор: няма нужда, харесвам техният отговор. Техният отговор е нещо такова: ти трябваше да ни познаваш досега и ти трябваше да знаеш как ние постъпваме. Казва се, нямаме причина и не ни трябва да ти отговаряме за това. Нямаме причина да ти даваме отговор относно това, защото нашият Бог, на когото и тук се набляга на нашият Бог, на Него ние служим, и Той е способен. Той може да ни освободи от пламтящата огнена пещ и от Твоите ръце, Царю, ще ни избави. Какво смело твърдение! Те имат увереност. Това е същата дързост, която Петър и Йоан имаха в книгата Деяния, когато бяха изправени пред официалните власти, заради това, че говореха в името на Исус. Тук е същото нещо. Тук той казва или заедно го казват, защото нашият Бог, на когото ние служим, и Той е способен, Той може да ни освободи от пламтящата огнена пещ и от Твоите ръце, Царю, ще ни избави. Стих 18.
но означава също, ако не направи това, което означава ако умрем, пак да знаеш, царю, че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си поставил, няма да се кланяме. Те са много ясни. И така, това отговаря на въпроса, нали? За тези, които са искали, добре, но ако те не бяха получили позволение за храната, дали те все пак щяха да откажат да ядат? Дали щяха да пострадат заради наказание? Тук вече става много ясно. Да, те щяха. Няма значение какво е правилото. Тези мъже се подчиняваха. Дали ще е нещо тривиално като храна или ще е нещо тривиално като поклонение. Това, което много хора мислят е, че това ще те вкара в много проблеми в последните времена и дори и сега. И какво е това? Това важни неща ли са? Това, което аз виждам като духовно значимо, е готовността да умреш. Тези хора казват, но това не е нещо, което ще ти пречупи вярата или ще прекрати взаимоотношението ти. Това не е толкова важно, за това не се занимавай. Това е много глупав начин на мислене. Спомнете си принципа. Тези, които са верни в малкото, ще бъдат верни и на многото. И поради това, че тези мъже се покориха на Бога относно храната, сега те са способни да се покорят на Бог относно поклонението. Ако вие имате еврейски произход, би трябвало да знаете нещо. Ще знаете, че има връзка между храната, яденето на храна и поклонението. Защо е така? Нека ви дам разяснение. Във Второзаконие 8 глава стих 10 се казва: което означава от еврейски ще ядеш и ще се наситиш и тогава ще благословиш Господа, твоя Бог. Това е принципа. Има връзка между яденето и поклонението. Това е. Това, което Тората установява и това е, което книгата Данаил посочва. Но повечето хора пропускат връзката между първа глава и трета глава и това, което трета глава се опитва да ни научи. Така че разберете какво Божието Слово се опитва да ни разкрие. Тези мъже няма да направят компромис с тяхната вяра, нито в малкото, нито в големите неща, като например поклонението. Те ясно заявяват на царя: нека да е знайно на теб. Ти не се нуждаеш от отговор, защото ти вече знаеш нашето посвещение към нашия Бог. Ние няма да се преклоним на твоя Бог. Ние няма да се преклоним на образа. Погледнете в стих 19. Тогава, като следствие на това, Навуходоносор се изпълни с ярост и изгледът на лицето му се измени, което също означава, че беше много разгневен против Седрах, Месах и Авденаго, и като проговори заповяда да нагорещят пеща 7 пъти повече. Защо 7 пъти? Защото 7 е цифра за цел. И имаше цел. Защо? Ще отнеме време, за да се нагорещи пеща 7 пъти. Имам предвид, че думите, които се използват, за да обяснят, че пеща ще се нагорещи повече и повече, това ще отнеме време. И ето отново, той иска какво? Той не иска да ги предизвика, а иска да му се подчинят. И за това им дава време за размисъл. Но няма никаква разлика, защото Навуходоносор не е в контрол. Кой е в контрол? Господ Бог Всемогъщия. Кой е в контрол на твоя живот? Well, we hope you will benefit from today's message and share it with others. Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org. Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org. There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video. Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is Jesus, as you walk with Him. Shalom from Israel.